на Трифон Зарезан в първия ден на месеца на любовта. Здравейте, гледате всеки следобед с мен Криси. Аз съм Кристияна Стефанова и съм ваша компания във времето до 18 часа. Сега ви предлагам да видите и темите, които сме ви подготвили днес. Първия ден от месец февруари във всеки следобед с Криси ще видите. На Трифон Зарезан, денят на лозарите и винопроизводителите, посрещаме празника с Тодор Мадолев от Националния институт за изследване на виното и спиртните напитки. В първия ден на месеца на любовта, за фазите на луната и съветите на звездите даваме думата на Люмиер. Наживо от избата, специално за празника, Ивелина Кунчева дегустира най-ценните и непознати вина, съхранявани в Дома на виното в София. Как да финансираме малкия си бизнес? Съветите на финансовия експерт Тихомир Тошев. Знае ли родният хайлайф как да пие вино и какво вдъхновение дава то на хората на изкуството? Наблюденията на експерта по напитките и елита Любомир Милчев Денди. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа. Заповядайте на нашата страница в социалната мрежа Facebook. Там е мястото, където можете да ни пишете за всичко това, което ви вълнува и да ни предлагате теми. А от днес, така или иначе, стартираме и месеца на любовта във всеки следобед. Затова чувствайте се свободни да ни изпращате вашите любовни послания, стихотворения и всичко свързано с любовта. Най-оригиналните текстове ще бъдат прочетени в ефир, а на всички, които се осмелят да заявят ясно любовта си към човека до себе си, ще бъде дадена възможността да ни гостуват в предаването. Така или иначе, на днешният празник, както разбрахте и от новините, няма как да не си говорим за вино, денят на лозарите и виното, Трифон Зарезан. За традициите на производството на напитката на боговете и виното ще си говорим в следващите минути с Тодор Мадолев от Националният институт за изследване на виното и спиртните напитки. Здравейте и добре дошли! Здравейте, честит празник! Честит празник и на вас! Консумирате ли вино? Да. Какво е за вас то? Ами виното е едно огромно удоволствие, което трябва човек да го сподели. Защото виното само по себе си е нещо, което можеш да го намериш и да си го купиш. Обаче самия начин, по който ще го опиташ, как ще го, така да се каже, как ще го предложиш на приятели или как те ще ти го предложат, това вече говори много. Не случайно, нали, сега е месеца на любовта. И свързани са нещата от древни времена. Любов и вино, да. Ами, принципно, на 1 февруари църквата чества Свети Трифон. Така, традиционно са останали нещата повече около 14 февруари, когато е Свети Валентин, и тогава любов и вино се сливат. Да. И тогава и красивите жени, и мъжете, които обичат хубаво вино, така да се каже, съединяват желанията си. Откакто имате задълбочение и познания в сферата на винопроизводството, успявате ли да консумирате непретенциозно или напротив, тези познания ви пречат и ви правят по-взискателен? Ами, правят ме по-взискателен. Значи аз не знам дали знаете, обаче аз съм професионален актьор и режисьор. Не знаех, разбрах го малко преди да влезем в ефир. И това ли е свързано с виното, любовта? Ами, значи, да, от доста време опитах се, даже сега още имам и такова една бъчва на терасата си, където съм правил вино дълги години, домашно вино. Обаче от момента, в който започнах така да се интересувам и да работя професионално, разбрах, че всъщност виното има нужда от малко повече, отколкото така да го правиш самостоятелно, но това не пречи, нали, да имаме много хубави домашни вина. Просто професионално добре направеното вино си има качества, които не могат да се постигнат при домашни условия. И затова говорим за вина, които вече, така да се каже, са свързани с теруар, свързани са с нови сортове грозде, с начин, по който се правят технологично по определен начин, добавяйки култивирани дрожди, охлаждайки. Само си представете, че когато тръгне да ферментира гроздето, нали, вече станало, вставайки на вино, в този момент температурата рязко се вдига. И тогава излитат
така ароматните съставки и при домашното вино се загубват много от тях. Но добрият технолог знае как да запази ароматите и как да направи така, че виното да получи свой нос. Ма, такъв нос, който да те накара да разбереш за какво става дума и когато човек така малко повече отдели да се научи какво има вино, във виното, започва да разбира и да му се отваря кръгозора за виното. Много интересен е самия процес на приготвяне на виното. Разкажете ни повече за него. От гроздето до мястото му в бутилката на щандовете в магазините. Колко дълъг е този процес? Процес... Да, разбира се, че е дълъг. Защото започва от отглеждането на лозата. Знаете, че... Значи в България, може би... Не е родината на лозата, но може би мястото, където се от най-древни времена се прави вино. И от тук е тръгнало да се разпространява в Европа. Може би лозата идва от Арарат, от планините, но тук по нашите земи е доказано, че поне от 7000 години се произвеждало вино. Аз съм правил филм за Преперикон, където точно когато награждавах Стоянка Мутафова и имаше този много, много интересен обичай, винен-огнен ритуал по-скоро, който са го правили тракийците, племето Беси, и имало е пророчица, която специално се е подготвила, гадаяла е по начина, по който се разгаря огъня, в който се е слагало вино, най-често приготвено от самия този, на който му се е гадаяло, но са идвали са много известни исторически личности, примерно Александър Македонски не е тръгвал на поход преди да отиде да се запознае, така да чуе какво ще му предскаже пророчицата на пленето Беси. После, понеже говорихме за самия процес на правене на виното, едно време имало е каменни корита, в които се е мачкало гроздето, изтичало е сока. Девойките с боси и крака. Да, това така? Вече е в така малко по-късен етап. Знаеме го от филми, знаеме го от традициите. Наистина това е много красив обичай и тогава, така да се каже, започва, когато настъпи гроздобера и започнеш ти да... Вече самото грозде, което идва, което ти трябва да го превърнеш в вино. Първата седмица на септември или в зависимост от различните сортове вино? Много е трудно да се каже. Зависи от времето, зависи от сорта. Примерно имаме вносни сортове. Значи преди 50 години, да кажем, тук в България половината от лозовите насаждения са били памидови. Памида е един лек сорт, много лесен за отглеждане, с по-малко киселинност, много приятен, обаче, така да се каже, не толкова ценен. Знаете, по време на социализма нещата бяха повече за количество, отколкото за качество, въпреки че имахме и много качествени вина. И затова така ни е излязло име по света, че ние правиме много хубави вина, но те са евтини вина. А всъщност хубавото вино се прави от много хубаво грозде. И отглеждането на гроздето е първият етап и е много важен момент. Примерно, аз съм правил следното нещо. Презентация в Москва, където дойдоха много сериозни бизнесмени, които им беше интересно да видят хубави български вина. И показах откъси от три мои филма. Единият филм беше в Ивайлоград, където има много хубави насъждения и много хубави вина и изобщо климата там е прекрасен. И оттам изнасяхме вина за Съединените щати, за Америка. Вторият ми филм беше за Катаржина, откъси от една модерна изба, където показвах как на едни ленти прослагаха чепките с гроздето и от двете страни стоят хора, които чистят неща, които са излишни, които трябва да се махнат. После се ронка гроздето и отново на лента върви и, де се казва, се махат вече изранцата, които не са добри.
толкова прецизно се работи, след това започва вече самата преработка, мачкане и така нататък. От третия филм беше в Сандански, където показвах лузя. Толкова хубави, толкова добре гледани така, лозови насъждения. Всеки грос е изпипан. Там просто там хората... Е това помага най-вероятно за бързото зрение, да, на грозите. Да, но не е само това. Значи, по принцип не е достатъчно само слънцето. Mm-hmm. Слънцето дава топлината, дава, но е хубаво да има проветривост. Нали, знаете, има един такъв елемент, трансресвератрол, който е един от най-силните антиоксиданти. Той го има в червените плодове и в червените сортове вино. Този антиоксидант много добре се възприема от организма чрез виното. Много добре. Добре, ще консумираме вино, ама дайте да се върнем, ако искате, на традициите и обичаите, свързани с днешния празник. Какво можете да ни разкажете за тях? Ами, значи, това казах, че вече когато гроздето вече е прибрано, и то хубавото грозде, тогава ние пристъпваме вече към мацерация, към отделянето, или стои известно време заедно с люспите, гроздето, за да извлече тези неща, които според технолога са важни, за да се получи хубавото вино. След което този процес на мацерация продължава няколко дни, след което се отделя само сока и той започва вече да ферментира. Разбира се, има технологични така изпълнения, където остава по-дълго време, където дори при домашните вина в Северна България се запазва в бъчвата заедно това нещо. Но след това започва процеса, в който дали първо се спира. Сега съвременната технология изисква да спре всяка ферментация, защото заедно с добрите бактерии, които преработват захарта в гроздовия сок, в алкохол, попадат и други, които могат да вкиснат виното, да се получи муха. Етилов алкохол съм чувала, че се добавя. Вярно ли е това? Не, никакъв алкохол не се добавя. Има етилов и метилов алкохол. Това е в високо спиртните напитки. А как се спира ферментационния процес? И добавя се или, значи, може да се добави сърниста киселина, която е сяра всъщност. Може да се добавят инертни газове, които не позволяват достъп на кислород, за да се получи това. За да стане ферментацията, за да работят бактериите, трябва да има кислород за тях. След като започне бурната ферментация, се охлажда. Това е много важен момент, да не се допусне прегряване, когато вече да излетат тези аромати, които са много важни. Значи, няма вино, което да се прави от нещо друго, което не е грозде. По принцип, вино се казва само от напитка, която е направена от грозде. Добре, кажете ни на днешния празничен ден какво се случва, зарязват ли се лузи, традиции, обичаи, свързани с точно днешния ден? Да. Първото вино, кога излиза днес? Има ли такова нещо? Не. Днес е ден, в който вече има милогодишните вина, вече са станали повечето, по-голямата част от тях. Сега е традиционно, така е направено, че се зарязва, така да се каже, ритуално се зарязва лозето. Специалистите знаят как да го направят, как да го направляват, зависимост от това колко пъпки ще оставят, на къде да върви лозата, дали ще бъде лоза, която да се да бъде на така за големите региони, където си, или ще бъде на Асма. Тези неща са, те не са толкова сложени, но всеки така добър специалист си знае и си направлява хората. Всъщност основното зарязване протича през март. Сега е, така да се каже, дори на 14 февруари пак ще има някой, тогава ще празнуват и ще зарязват, но основно се зарязва по-късно. Сега е просто традицията. Ритуално. Ритуала и да го полееш, да, знаете, сега, ето, аз тук ще се обадих на един приятел, който го следа от дълги години в село Ласкарево, там до Сандански, прекрасно място до Мелник. Знаете, че там е пълно с хубави лузия и с винарни. Там, понеже по-на юг и винаги спазват традицията, а и самата църква държи на това да бъде
Трифон Зарезан да се празнува на 1 февруари. Разбира се, Трифон Зарезан е герой, това е светец всъщност, но той се е превърнал и в герой за нашите винопроизводители. Има много легенди. Знае се, че той е бил някъде към 225 година или се е родил. Тогава, по времето на Римската империя, се разказва легендата за това как е спасил от душевна болест дъщерята на императора. Гордиана, ако не се лъжа, се казва. Но когато той е бил съвсем млад, на 17 години, впоследствие обаче императорите се сменят. Идва един, който е бил страшно много против християнството. Семейството на Трифон е било изцяло отдадено на Христос и той е държал на вярата си, докато следващият император е, така да се каже, въвел много строги мерки срещу християните. Започнала е гонитба, започнало е преследване. Бързо се е разбрало за този светец, който умел и да лекува, който бил много уважаван. И разбира се, нещата завършват трагично. Той затова е и светец. Бил е осъден на отсичане на главата, но доколкото си спомням, мисля, че е починал от мъченията преди да бъде изпълнена тази присъда. Ами да пожелаем честит имен ден на всички, които носят името Трифон, на тези, които пък обичат виното. Един добър повод, малко по-късничко, тъй като в този час на деня не предполага консумацията на вино, но така да си пожелаем хубав празник. Благодаря ви за това, че бяхте тук днес, за да разкажете повече и за виното, и за всички свързани ритуали с днешния празник. И аз ви благодаря и на здраве. На здраве. Продължаваме на тема вино. Какво е то без дегустация? Ивелина Кунчева направи един дегустационен тур из Дома на виното в София. Да видим. Първоначално идеята започна преди около 5 години, когато решихме, че в София трябва да има място, където посетителите и гостите на София да могат да научат нещо за виното, да опитат вина и така да е едно приятно място, където да живеят някаква емоция. Започнахме лека по лека, всяко нещо трябваше да го премислим, да направим стелажи, да направим дори полюлеи, парапети, какво ли не, още много неща, които първоначално дори не очаквахме, но в крайна сметка пъти си струваше и получихме един така много добър резултат с винарни от всички краища на България, с всички сортове, които почти цялата сортова структура на България, български сортове, вносни сортове, по-нетрадиционни и по-нови за България, както и целият асортимент от бели, розе, шампанизирани вина, раки. Освен вината, за които споменавате, тук виждаме и различни видове уреди, които представят историята на виното в България. Какво може да разгледат туристите? Ами да, това е също нещо, което първоначално беше така, породи идеята въобще да има такъв дом на виното. Това са стари уръдия на труда от винарската промишленост, като стари преси, стари помпи, такива ръчни и малко по-съвремени, но също доста стари с електрически, с електромотори. Стари машинки за затапване, филтърчета и така нататък. Много такива интересни неща, които няма къде да се видят общо взето и които така говорят, че България все пак има история в този бранш и не последните 10-15 години, където имаме някакво, така как да кажа, някакъв възход на винарството, но винарството в България имало и много преди това. Те са събрани от и съхранени на преди години от професор Фърцов, при който аз на времето започнах работа.
Той така ги беше съхранил и запазил, за което сме много благодарни. Съответно, ние решихме, че трябва да ги изложим, да ги покажем. Събрахме и малко снимки от Държавния архив. Колеги от Плевенския институт ни помогнаха с материали за лозичките, за листата и въобще тия сортовите характеристики на всеки един сорт грозде. След това и ние с наши усилия, каквото сме ходили по света и сме виждали, интересно приложихме тук при реализирането на този дом на виното. Крайна сметка, когато има желание, нещата се получават. Наистина е така, но всъщност по какви критерии се оценява хубавото вино? Да, както всяка една оценка, тя е субективна, така или иначе, всеки харесва различен тип вино. Нормално е един да харесва вина, които са, например, по-ароматни, друг да харесва по-плътни, по-натоварени, по-тежки вина. Общо взето не може да се каже това вино е най-хубавото или това е вино заслужава някакво особено внимание. Затова ние общо взето сме решили въпроса така, като организираме конкурс за вина, събираме най-добрите вина и производители тук, те си представят вината и събираме компетентно жури, което да ги оцени. По този начин сме се опитали да сведем субективизма до минимум, гледна точка на това, че вече не един човек казва своите пристрастия и желания за това, кое вино е най-добро. Група от специалисти, около 10 дегустатори, които освен, че са много добри професионалисти и винари, някои от тях не са професионалисти винари, в смисъл професията им е друга, но така или иначе те са се отдали на винарството като любители. Тяхни оценки също влизат в общата оценка, така че получаваме една комплексна и точна оценка. Това ни помага да подбереме и да считаме, че ние имаме наистина най-добрите вина тук в този дом на виното. А кога едно вино става най-хубаво за пиене? Да, също е много индивидуален въпрос. Всяко вино е много различно. Технолога, майстора винар, който произвежда виното, залага идеята си за това вино още по времето, когато то ферментира, ако искате, дори още когато е на лозето, грозето, можем да направим някаква, технолога може да се направи някаква програма, какво вино ще произведе от него. Базирайки се на това, през последните години това е хубавото, че много от винарните имат собствени лозя. Те знаят, че този масив от този район дава един си какъв тип грозди, от което може да получим някакви предполагаеми характеристики на виното. Оттам той знае дали това вино ще го реализира по-като младо, т.е. той има по-интересни плодови аромати, добре обагрено и така нататък, за да произведе от него такъв тип вино, което да е младо и което да не се нуждае от дълъг период на отлежаване, за да развие своите качества. Друга страна, съответно и обратната страна, технолога може така да произведе виното, че то първите 2-3-5 години да е много грубо, много недодялано, много недовършено и опитвайки такова вино да не останете възхитени и доволни, но той така е заложил, такава технология е приложил, че това вино да бъде готово и да бъде в силата си след 3-4 години. Така че много зависи от идеята, която технолога влага в направата на това вино и това не ни дава възможност да кажем, ето видите ли, кабернето трябва да се пие младо или старо. Просто зависи от отделната изба, отделния технолог, каква идея е вкарал в това вино. На 1 февруари продължаваме с астрологичната прогноза за седмицата, пък и малко за месеца ще опитам да изкопча от Люмир. Той вече е в студиото. Здравей, добре дошъл. Здравей, добре заварила. Да, ти искаш да ме така изнудиш да кажа за целия месец февруари. Месец февруари по принцип е наречен от българия
от българите малък Сечко. Да. Това го знаеш. Знам го. В него има два много така важни празника. Това е 1 февруари, който е Трифон Заризян, и 14 февруари, който пак е Трифон Заризян. И Свети Валентин. За да, всички мъже, да, които забравят. И Свети Валентин, да, да, правилно казват, мъжете, които забравят. Така че българина си е осигурил два много хубави дни, в които да празнува. Не само на пърна, и по стари, по нов стил. Затова ти казвам, че един чудесен месец. Сега в него, разбира се, се очаква и да дойде пролета, по-късничко, нали, малко по-късно. Така поне да усетим първите подсказки, че идва и топлото време. Дай Боже, дай Боже. Но нека да се хванем за луната, за ушите я хващаме луната, за да видим какво ще стане с нея. Дами и господа, здравейте! На всички, които носят името Трифон, честит имен ден и да почерпят. Не се разсейвайте и вие там, който ме гледате. 1 февруари днес, понеделник, луната е в знака Скорпион и е намаляваща. Луната, внимавайте много, в знака Скорпион е наречена още бясна луна. Ще кажете, ма защо? Като този период, когато тя преминава през този додекален знак, се характеризира с емоционална изострен, е след няколко чашки вино, естествено емоционална изострен, безкомпромисно, значи ставаме такива, които не искаме да отстъпим и на йота от това, което е сме се намислили. Повишена голяма критичност и проявление дори на паранормални способности. Сега, дами и господа, се постарайте да не послъгвате и да се изгладят острите ъгли в отношенията. Това е време за вземане на твърди решения в областта на бизнеса, не казвам в областта на любовта. На втори утре, вторник, луната ще премине в знака Стрелец. Сега се засилват желанията за пътуване, за смяна на местата. Освен това, луна в Стрелец активира всички юридически дела, повишава вероятността от благоприятен изход за подадените в тези дни съдебни искови и процеси, за контакти с институти и всичко, което се сетите. На 5 февруари, това е петък вече към края на седмицата, луната ще премине в знака Козирог и също е намалята. През цялата седмица ще бъде намаляване. Сега, за жалост, независимо от първите три трифоновски дни, нали, знаете, първи, втори и трети са наречени трифоновски дни от народа, в които се съпи и се яде, естествено. Сега трябва да се настроите към сериозни занимания. Хората не са склонни безцелно да се лутат през този ден. Те имат влечение към реалния живот и към конкретната ситуация. Ако искате, внимавайте, да направите добро впечатление на останалите в тези дни, е да демонстрирате деловите си качества. Луна в Козирог благоприятства промишленост, строителство, рододобивна промишленост, архитектура и скулптура. Става въпрос за всички тези от вас, които са заети в тази област. И на 7 февруари неделя луната ще премине в знака Водолей и също е намаляваща. Но за присъствието и в знака Водолей ще говорим през следващата седмица. Зодия Овен, както винаги започваме с вас. Приятели Овен, неочаквано добрата новина, която сте очаквал отдавна, внезапно ви връхлита около датата 3 февруари. Това е свързано с надежда за нова, продължителна и доходна работа. Бъдете предпазливи при пътуване. Защо? Особено с автомобил и най-вече на 4 февруари. Ако е наложително пътуването, може да се опитате да го отложите, но ако е неизбежно, поне вие не шофирайте. Разбира се, но тази дата, 4 февруари, може да бъде и дата, на която най-сетне слагате край на една стара интимна връзка. Явно подгонени от Трифон Заризян и вървейки към Свети Валентин, вие решавате да какво? Да промените любимия човек. Зодия Телец.
Звездите ви даряват с благоприятни финансови възможности и повече късмет в спекулативните сделки. Все пак бъдете внимателни, не се увличайте подмамени от бързите печалби. Не са изключени внезапни обрати. Сякаш все по-често посягате към алкохола. Ще кажеш, ами разбира се, нормално е сега е месеца на виното. Нещо, над което трябва сериозно да се замислите о време. Вероятно след трети се налага да вземете крайно решение. Дали да инвестирате в унаследено имущество. Планетите засилват желанието ви за творческата ви дейност. Зодия Близнаци, Зодия Макси Морец, както ги наричам. Ако искате Авел и Каен, ако искате Полукс и Кастор, както си решите, но все пак това е Близнаци, един променлив знак, при който доходите на представителите от този зодиакален знак идват предимно от литература, от авторско право или пък от търговия на интелектуален труд. По философски възгледи и по разбирания, Близнаците много се различават от своите приятели, които нерядко са ни искрени и само ги използват и то за какво? За ако може да вземат някоя и друга парица. В края на периода, за най-голяма ваша изненада, осъществявате светски срещи, на които обсъждате варианти за допълнително заработване на пари. Че малко ли са ви парите, че искате и още да спечелите. Звездите стимулират вашите възможности за обучение и ако трябва да се явявате на изпити, на конкурси, на кастинг, на състезания, естествено, че ще успеете. Тези от вас, които още не са намерили своята работа, именно в тази седмица може да им се усмихне късмета. Зодия Рак. Аз прескачам първи, втори и трети и започвам. На четвърти реализацията на някакъв ваш проект зависи не само от личните ви усилия, но от щастливото стечение на обстоятелства. Не бързайте да влагате капитали в наследствени имущества, може да не се получат желаните от вас резултати. Нервността и безпокойството са лоши съветници. Затова обмислите особено внимателно по-смелите си начинания и особено които са свързани с какво? С далаверите. С получливи сделки в края на периода подобряват финансовите ви състояния. Натрапчеви болки за някои от вас в областта на кръста, това още не е основание да се откажете от удоволствията. Нямам предвид от пиенето на вино. Отложете намеренията си да променяте нещо от дома си. Я по-добре не си разхвърляйте къщата, оставете това за по-нататъшен период. Зодия Лъв, чувство за повишена жизнена сила и нови творчески планове за предстояща седмица, 5 февруари ще има друг облик за вас. Може би е настъпил моментът да реализирате отдавна замислен проект, тъй като и отношението ви с началниците е доста благословно в тази насока. Неочаквани посещения в дома ви променя в голяма степен плановете. Не се замислите много и приемете предложението за нова работа, та дори тя да е само временна, с един определен срок. Вие, който все още търсите работа, звездите ви предлагат внезапен шанс. Възползвайте се от това, не се отказвай. Започнете каквато е да е предложената работа, а по-късно сами ще регулирате тази дейност или пък ще преминете на друга работа. Зодия Дева. През периода жажда за удоволствие може да бъде причина за печеленето на пари. Не е изключена възможността за добри приходи от отдаване на имоти под наем. Който си има имоти, дава си ги под наем, пък и печели от това. Вашите разностранни интереси на стъпилата промяна в мирогледа ви могат да изменят разбиранията ви за любовта и да ви потикнат към компрометираща връзка с личност от приятелския си кръг. Не си позволявайте това. Та толкова ли се свършиха жените и мъжете, да сте допряли до ваши приятели. Тръгнете ли на път, изострената ви чувствителност ще отцветява и най-малката неудача в черно, а едно пътуване, представители на Зодия Дева, не обещава нищо лошо. То ще мине добре, така както е планирано. Зодия Везни. И при вас около 5 може да разчита на един от успешни дни професионалната си заангажираност.
Независимо дали сте безработен или не, получавате доста изгодно предложение за работа, за която дори не сте мечтали. Бъдете внимателни с харченето на пари. Не само тази седмица, може да направите големи разходи, които се отразяват не само на джоба ви, а и на останалите около вас. Става въпрос за вашата фамилия. Периодът, седмицата ви обещава късмет във всичко, което е свързано с удоволствието. В известна степен надежди и желанията ви във връзка с пари се реализират успешно. Зодия Скорпион. През настоящата седмица звездите ще стимулират интелектуалните ви способности. Ако се налага да се явявате на изпит или прослушване, можете 100% да го спечелите. Защо винаги обещавате повече, отколкото можете да изпълните? Очаквайте подобрение на охладнелите отношения с вашите родители, особено с майка ви. Не е изключено във вещи родни скандали и проблеми, внезапно да се опитат да въвлекат и вас. И аз стойте по-далече от родата и от нейните проблеми. Зодия Стрелец. За тези от вас, които ще пътуват през седмицата, дори и в чужбина, да се постараят да избягват случайните запознанства, а и да не разчитат само на чара и късмета си, за да успеят. На работната площадка успехът е с вас. Налага се да проведете срещи и доста дипломатични преговори с ваши делови партньори. Не се ръководете от мотото, че мълчанието е злато. Напротив, сега се налага да вложите сладкодумие и чара си, за да постигнете желания от вас успех. И особено, ако той е свързан с творческа дейност. Ако сте в сферата на изкуствата. Зодия Козирог. Не се осланяйте само на късмета си, а работете активно, за да постигнете едно по-влиятелно положение в работата си, към което отдавна сте се устремили. Дали пък няма да намерите някакво рационално решение, с което да увеличите благосъстоянието си, седмицата ще ви позволи да пътувате и да проведете преговори за успешно бъдещо сътрудничество. Късметът може да ви изневери, само ако решите да вървите срещу съдбата си. През празничните дни ви се налага да пътувате отново заради материални и имотни въпроси, които са свързани или са предизвикани от вашите роднини. И така стигаме до зодия Водолей. Не напразно този зодиакален знак е наречен Винолей. Защо? Защото той е в този месец, нали продължава до 19 февруари, зодия Водолей, в което виното се лее и те именно това олицетворяват. Очакват и положителни промени представители на Винолей и особено служебен план, ако сте внимателни думите си през седмица. Внимавайте на кой какво казвате. За представители на този зодиакален знак звездите са определили печалби, но при условие да се спазва стриктно трудова дисциплина, оплътняване на работното време, а не и на последно място инициативност. Без да се прескача мнението на шефовите. Малко неприятно е това като съвети, но постарайте се поне половината от тях да изпълните, за да се чувствате добре. Разбира се, че почивните дни ви предлагат нови възможности за познанство и приятелство с хора, които имат авторитет в обществото. И както навинаги, винаги стигаме до зодия Риби, 12-я порез зодиакален знак. Трайте си представители на този зодиакален знак. Още 18 дни и започва вашия звезден миг. Още в начало на седмицата очаквайте успешни професионални изяви, както и съответната им реализация. Търсите работа, затова нови възможности за работа може да откриете посредством реклами, обяви и пътуване. Не бързайте обаче да подписвате трудов договор. Пресметнете дали точно това сте търсили, ама ще кажете в тази безработица и това е нещо. Може и да сте прави, но съдбата ви е подготвила необикновената изненада със страхотно предложение за нова работа, но малко по-късно през месеца, след 19 февруари.
За останалите представители на знака се налага да стабилизират постигнатото, както и финансово състояние. Единствено може да ви изневери, а и да ни издържите присъствието на нахален роднина, който ви досажда с присъствието си от няколко дни. Е, няма как, рода е. Трябва да го издържите. Дами и господа, това бяха прогнозите за седмицата от 1 до 7 февруари. За началото на този хубав месец, в който не само вино, но ще има и много любов. Желая ви хубав месец, както и успешна седмица. Обръщаме внимание винаги на Луната, но знам, че и другите планети имат влияние върху всички нас. Да. Имат ли някакво отношение тези, чийто парад гледахме скоро? Не, той продължава до 20 февруари, този парад на планетите. Нареден е в една линия, но това е само визуално, не че наистина, и то преди изгрев. Разбира се, това са планети Меркурий, Венера, Сатурн, Марс и Юпитер. Юпитер ще бъде към рибите, Сатурн ще бъде към знака Водолей. Меркурий и Венера са към другите знаци. Някакво влияние специфично? Да, върху тях ще оказва. И Марс, който е в знака Скорпион, внимавайте, особено вие, които сте родени под влияние на Скорпиона, сега ще бъдете доста агресивни и то особено с вашата сексуална насоченост. Иначе пък февруари е хубав месец. Разбрах, че хората, които имат нужда от работа, имат голям шанс да намерят подходящ месец, да започнат нова работа. Добре. Люмиер, много ти благодаря за седмичната прогноза и до следващия понеделник. До скоро. Сега останете с новините и Габи Василева, за да научите най-важното до този час на деня. Продължаваме и след 17 часа. Вижте темите, които сме ви подготвили. Във всеки следобед с Криси ще видите още. Как да финансираме малкия си бизнес? Съветите на финансовия експерт Тихомир Тошев. Наживо от избата, специално за празника, Ивелина Кунчева дегустира най-ценните и непознати вина, съхранявани в дома на виното в София. Знае ли родният хайлайф как да пие вино и какво вдъхновение дава то на хората на изкуството? Наблюденията на експерта по напитките и елита Любомир Милчев Денди. Темите в предаването коментирайте на нашата Facebook страница. Всеки следобед с Криси от понеделник до петък между 16 и 18 часа.